Да, Петър Хубчев е един от малкото треньори, които няма страх да прави експерименти, да взема футболисти от различни отбори, по-млади футболисти, които се доказват в отборите си. Това е нещо абсолютно нормално във всички други страни. Тук в България просто имаше някаква такава тенденция да се вземат едни и същи футболисти и така нататък. Сега и това нещо се разчупи, което е позитивно за мен и е позитивно изобщо за футбола в България, защото всички футболисти виждат, че ако играят добре, ако дават всичко от себе си, могат да бъдат извикани в националния отбор. Има такива примери доста. Така че, защо не? Когато един футболист в добра форма и бележи постоянно голови, националният треньор винаги може да се обърне към него. Може да е за един мач, може да е за два мача, зависимо от мачовете, които има пред него. Всеки един футболист, който играе добре, добре дошъл в национална отбор. А аз ви сигурно гарантирам, че тук е до една-две години от този отбор, който аз имам, поне един-двама футболисти ще влият в национална отбор. Сега имена не аз споделям, ама при всички положения смятам, че има един-двама футболисти, кандидати за национален отбор, ако те продължат да работят по същия начин и имат същите успехи. Защото всичко минава през работа и успехи.